Левани Бажалидзе, Леван Шевголидзе, Георги Куцуруа, Владимир Огрехелидзе и с номер 17 Ерик Ромео Чесем. Сега първата издънка от страна синята гидка в сектор Б. Вече на лице. Сигнална ракета беше хвърлена на терена. И не знам дали по тази причина, но главният съдия Чухлих нареди при изпълнение отново на ъгловия удар. Сега за момент задържа той началото, за да предупреди. Нека видим Емил Ангелов и вратаря капитан отбора Зураб Батияшвили в спор. Талкийски центрира, но топката е напуснала очертанията на игрището. Също това беше Йолов още през аут линията, защото сега започва голямото шоу. Докато съдията отсъди аут, вие видяхте какво се случва зад вратата на грузинците. Сектор Б озарен от факли. 1-2 и в сектора. Някои полетяха към терена. Струва ми се, че това хич не е добре просто. Особено след призива на синьото ръководство, което помоли и своите фенове и своите привърженици цивилизовано по-европейски да поддържат отбора. Ето сега и играта е спряна. Главният съдия се консултира с четвъртия Герхард Гробелник. Продължават не знам как да го качества. Неадекватните, некоректни действия на синята гидка и дано това да не донесе до някакъв срив и в поведението на сините футболисти, въпреки че те трябва да са свикнали вече на това. Георги Петков лови сега уверено. Мисля, че хвърлянето на факли е част от провинението, което носи наказания, финансови глоби, а Левски по принцип е заплашен от лишаване на с домакинство или матч при закрити врата, или освен на безкрайните глоби в швейцарски франкове, които плати финансовия директор Константин Баждеков. Да му честитим рождения ден, онзи ден стана на 51. На 51. Не, ами на 51 години. 51-я му рожден ден. Колкото до фактите, мога да кажа, че това е изключително кретенска постъпка на агитите. Предвид наказанията, които бяха наложени на Левски миналия сезон, човек, който обича отбора си, няма никакви причини да направи така. Не би трябвало да му вреди. Аз също просто се чуда какво да кажа. Да гледаме през това време суматохата, дано Левски да вкара втори гол. Йолов преди малко се подигра с защитниците. Сега Станислав Ангелов. Поредния рейд на футболист с номер 20. Десния защитник Пелето. Томашич. Боримиров. Продължават да летят ракети към наказателното поле на грузинците. Виждам, че треньора Кахат Скададзе има някакви претенции към дежурния делегат, към четвъртия съдия, а пък публиката в сектор А и В според мен освирква онези не мога да ги нарека друго, освен на невменяеми привърженици, които просто по този начин не помагат на отбора, те си правят някакъв кеф на себе си, но не знам какво е удовлетворението от това. Най-лошото от всичко е, че делегата е норвежец, това, имайки преди, че е възможно най-подредената и стрикна в законите си държава. Не ми се мисли какъв доклад той ще отнесе в УЕФА след матча. Жалко. Аз просто се чудя какво да гледам, играта на терена или ставащото в сектор Б. Това вече е върха на безобразието. Нямам думи. Чувствам се глупаво заради тези хора долу, полицаите, пожарникарите, които са като в Южен Ливан или в Хайфа. Войната между Израел и Хизбола в мини вариант на стадион Георги Аспарухов, сектор Г.
Някой трябва да спре това малоумие. Не знам какво искат тези запалянковци. Да бъде изваден отбор им от участие ли, да бъде прекратен матча ли? Ами за тия пари, които Левски ще плати сега в УЕФА след всичките тия глупости, може да бъде купен един приличен футболист. Също... Ето и реакцията на Наско Сираков. Няма да мине без последствия. А като капак играта на Левски не върви. Оставете ги да играят. Не ги разсейвайте с малоумията от трибуните. Сигурно някой в агитката си мисли, че така агитката пречи на агитката на Рома и на Лацио, само че по-добре е в футболен аспект да бъдат приликите. Не знам.